Трябва да бърза вече Хупчев да изпраща топката напред, пък там каквото стане. Сираков с глава към Григораш. Тодоров. Може би последна възможност за Левски. И гол! Невероятен гол на Николай Тодоров! Ето това трябваше да стане! Господ беше с Левски в този момент! Фантастичен! Невероятен гол на Николай Тодоров и 2-1 за Левски! Това може, това, което най-добре може Николай Тодоров. Това направи в този момент. Бомбен удар, наистина бомбен удар. Приканвам от самото начало на матча Николай, ако можеше да ме чуе, да направи това, което той направи. Щастие имаше Николай с този удар. Ето как волята, ето как мъжеството могат да доведат до нещо, което едва ли са предполагали гордите албионци. 2-1 за Левски, а сега вече Диас Вега трябва да свири края на матча. Никакви основания няма за продължение. Тези, които бавеха резултата, бяха шотландците. Изключителен момент. Още веднъж обърнете внимание на това положение. Григораш отигра много добре топката. Подаде на Николай Тодоров. Обърнете внимание. 20-25 метра бяха разстоянието между топката и вратата. Николай Тодоров простреля вратаря. Дано няма повече продължение. Дано завърши този матч. Трябва сега по някакъв начин нашите да задържат топката. 2 минути се играе извън редовното време. Публиката е станала на крака. Няма засада. Григораш трябва да вземе тази топка. Задължително е. Или поне да изпрати някъде по-далеч. Всичко възможно да направи Григораш. Не можа да достигне топката. Невероятно положение, уважаеми зрители. Невероятно. Левски е на път да елиминира най-големия отбор. Един от най-големите отбори в Европа. Глазгоу Рейнджърс. И сега пас към Наско Сираков. Много близко беше до третия гол. Наско, а колко време ще продължава този матч? Господин Вега вече си играе 3 минути след редовното време. Стана дума за това. Няма никакви причини да бъде продължавано то. Всички очакват неговия последен сигнал. Хейтли трябва да бъде спрян при това положение. И сега Николов. Все пак тъч няма ли да свири най-после край Диас Вега?